Здравейте, вие сте с Портрети на лекари по единствената здравна телевизия Code Health. Нашият екип днес има удоволствието да гостува на Skinline, медицински център от най-ново поколение, който празнува 20 годишен юбилей. До мен е доктор Михаил Михайлов, дерматолог и медицински управител на центъра. Здравейте! Здравейте, добре дошли! Благодарим за гостоприемството. Да започнем с историята на Skinline, която е 20 години вече. Да, първата клиника е била основана преди 20 години в град Варна, която и към ден днешен тя съществува. През 2015 година Skinline отваря първият си център в град София, в близост до бизнес парка. И през 2019 година се открива Skinline център, този, в който в момента ние се намираме. За толкова години, какво стои в основата на успеха? В основата на успеха стои това, че ние комбинираме различни процедури за лице, тяло. Комбинираме процедури, които са от естетичната медицина, регенеративната медицина. Тоест ние имаме индивидуален подход към всеки един от нашите пациенти, в зависимост от неговите индивидуални очаквания и това, което той би искал да постигне. Какви са видовете процедури, които предлагате в Skinline? Те са най-разнообразни. Започвайки от тяло, където имаме LPG процедури, Venus Legacy, InMold апарати, продължавайки към процедури, които извършваме в лицето, CO2 лазери, други лазерни процедури, с които водиме до подмадяване на лицето, лазерна епилация и също така работиме много в сферата на филарите, ботокс, мезотерапиите и регенеративните процедури. Съответно в центъра има различни кабинети? Да, имаме няколко различно обособени кабинети. Първият ни кабинет е лазерни процедури. В този кабинет разполагаме с един от най-иновативните лазери на Cynosure системата, където имаме Александритен и Endiac лазер. Тези лазери ги използваме при лазерна епилация, също така ги използваме за лечение на розацея, акне. Също така тези процедури ги използваме за подобряване на текстурата на кожата, лазерно подмладяване. Вторият ни кабинет, който имаме, е козметичен кабинет. Там нашите колеги, които са козметици, работят, за да могат да подобрят качеството и текстурата на кожата. Също така имаме обособен кабинет, който се занимава с тялото. В него имаме различни процедури. Тъй като ние сме партньори на LPG още от преди 20 години с стартиране на нашата клиника, имаме едни от най-добрите терапевти, които работят с LPG апаратите ни. Във всяка една от нашите клиники имаме такива апарати. Също така имаме Venus Legacy, който е радиочастотен апарат и води до подобряването на текстурата на кожата, изглаждането на неравности на кожата на тялото. Също така имаме и апарат, който се казва InMold. С него също правим процедури както за лице, така и за тяло. И четвъртият всъщност кабинет, който ние имаме, той е един от най-мащабният ни кабинет. Това е нашата манипулационна, където извършваме естетичните процедури. В него ние извършваме и двата клона на естетична медицина, ако може така да ги разделим. Ако обособим един клон, където са мезотерапиите, ботоксът, филърите и другите процедури, които имат за цел вкарването на различни вещества в нашата кожа, за да подобри начина, по който изглежда, то другата част са регенеративните процедури, с което ние сме по-специфични и по-уникални за разлика от другите места.